Сега отиваме на Нана церемония, която това, което разбрах, е, че има много традиционна храна, така че ще ми е малко по-късно. На по-големите семейни празници и поводи семействата канят монасите, за да направят ритуал за здраве и берекет в семейството. В предверието те измиват техните крака и ги привесват в своя дом. Менчетата, които виждате, са съдовете, които монковете постоянно носят с тях. Като в тях първо им се полива, за да измият ръцете си, след което започват да сервират храната. Семейството трябва да е приготвило богата трапеза, като всеки един от членовете взима по едно от приготвените ястия и минават един по един, за да сервират на монасите. Виждате, че има и деца монаси. Няма възраст, в която да станеш монах, така че всеки е добре дошъл в тяхното братство. След като се нахранят монасите, вече се събира цялото семейство и започва ритуала. На тръгване семейството изпраща монасите с много подаръци. И така всички се отправят към близкия храм, където да се помолят и на техния върховен бог. Пред всеки храм има и голяма порта, която се води като врата към него, която наричат Матара Хорана, което в превод означава вратата на дракона. Всички рисунки, които виждате по стената, са изрисувани ръчно и отнемат около няколко месеца, дори понякога и години, за да бъдат завършени. В следващото видео очаквайте да ви запозная с семейството, на което бяхме на гости.